Здравейте, приятели! Добре дошли в новото видео на канала. Пак сме горе в залата, таланската зала. А, Започваме тренировката на почти 40 градуса температура в днескашния ден. Колкото и да е горещо, взимаме 1 литър вода и се мятаме. Днешната тренировка ще видите тренировката ми за крака. С акцент повече за задно бедро, следователно мъртви тяги и всичко останало, което сетите за акцентираме задното бедро. Приятно гледане! Така, първото упражнение от днешната тренировка е мъртва тяга. Започваме с две серии. Топ серия 4-6 и беков серия. Първата серия направих 8, защото се усеща достатъчно силен. С това упражнение таргетираме абсолютно цялата задна верига, задните бедра, долната част на гърба. Основно базово упражнение. Виждате, изпълнявам го с изключително бавно темпо в ексцентричната част и плавно дигам нагоре, без да имам каквато и да е чупка в кръста, все едно някой куче си върши работата. И така, приключихме с двете работни серии мъртва тяга. А го тренирате наистина. И го тренирате на толкова топло. Трябва да изглеждате по този начин. След само две серии на мъртвата тяга. Време е да се отпратим към другото упражнение. Следващите две. Първото зад мен. Аддуктор. И второто абдуктор. По 4 серии от двете. До пълен откат за вътрешната част на бедрото и за мъжната. Така, следващото упражнение, което е за вътрешната част на бедрата, аддукторите, те предават самия размер и голям обем на позите, които трябва да бъдат изпълнени по време на самото шоу. Изпълняваме 4 серии, първа серия 15-20, втора серия 12-15, трета 8-12 и четвъртата между 5 и 8 бройки, като прогресивно вдигаме тежестта след всяка серия. Пускаме бавно в ексцентричната част, както винаги, и правим максимален флексинг в аддуктора. Тук виждате просто лез положението. Следващото упражнение веднага след аддукторите е абдуктор за външната част на глутеуса. Той помага при изпълнението на някои от позите, разбира се. Предава как да ви обясня, по-малка талия, се едно, че имате хлад, глутеуса ви е малко по-голям, прави тази илюзия, помага с стабилизиращите мускули и също така, ако имате някакви болки в кръста, също може да бъде причина, че имате слаби абдуктори. Сериите са същите тук. И така, приключихме с абдукторите и аддукторите. Поизпотихме се още малко и започваме с следващото упражнение. Следващото ни упражнение, така любимо и разкъсващо квадрицепса, ще бъде вариация на лег преса, CC лег прес. Сега ще видите изпълнението на самото упражнение и за какво трябва да следите при изпълнението му. Така, следващото упражнение е CC лег прес. Стъпваме възможно най-долу, само с повърхността на възглавничките и пускаме до максимален стречинг, докъдето позволява машината. Пускаме и съвсем леко задържаме в крайна позиция и веднага връщаме краката, без да имаме пълна флексия в коленната става. По този начин държим постоянно мускула в напрежение, изпълняваме две серии между 7 и 10 повторения с еднаква тежест на упражнението. Виждате, доста е тежко и ако изпитват някаква болка в капачката, съветвам ви да не го правите. И приключихме с CC лег преста. Тук имам масло. Порано правих голфа, с който ходя за трюфели лятото. Не че има много трюфели, но да. Това е друга тема.
Започваме с лека екстензия с един крак. Ето на тази красавица тук. Да, трябва да превъртим килата. Следващото упражнение е униlateral лека екстензия, едностранното развиване за предно бедро, което е концентрирано върху целия крак, просто на горната част. Изпълняваме 3 серии. Първа серия 15-20, 8-12 и 5-8, като отново прогресивно вдигаме тежестта на товара. Изпълваме до пълна колянна флексия и връщаме отново бавно от порядъка на 1-2 секунди, преди самите тежести да докоснат мъшната. След което сменяме краката и продължаваме с другия крак отново същите бройки, които и с другия се стремим да направим. Ако някой от мускулните ви групи е по-слаба, в смисъл от левия и десния крак говорим, се стремете да започвате винаги с по-слабия ви крак, за да може да имате повече сила и той да настигне следователно по-силния ви крак. Това е една методика, за да бъдат еднакво силни и съразмерни вашите мускулни групи, които искате да тренирате. Седем серии. Време е да си ходи котрицепса направо. Чак се изгуби релефа. И така, след лека екстензията с един крак, преминаваме към задно бедро, отново с един крак. Ето на тази красавица трябва задното ми бедро да не знае просто къде е. Днескашното последно упражнение, което споменах вече, е за задно бедро, едностранно. При самото упражнение виждате, пускам до пълен обхват на движение, до когато отговаря за самото разтягане задното бедро. Изгъвам съвсем малко по-рязко и отново пускам бавно в ексцентричната част за максимална мускулна хипертрофия. Това упражнение изпълняваме 3 серии. Първа серия 15-20 бройки, втора серия 8-12 бройки и трета серия 5-8 бройки. Упражнението изключително много натоварва задното бедро и трябва да го ползвате, ако имате такава машина, особено за предпочитане, която се движи в средата, самата подвижна част рамото, защото когато се движи в страни, с единия крак винаги дърпате малко повече, отколкото с другия, доколкото когато и в средата машината се изолират перфектно и двата крака. И едвам ставаме после. На задното бедро и то да си ходи. И така, след върпатното задно бедро, вече толкова са ми мокри и веждите, и миглите, и всичко. И едва ви виждам. Започваме последното упражнение, което не е за крака, а на мускулна група, която остава. И това е задното ми рамо. Не правя 3 пъти в седмицата. Сега ще ви изпълнявам само едно упражнение. 3 серии до отказ за задно рамо. И последното упражнение, което изпълняваме е за задно рамо. Карано от тренировката за крака, само едно упражнение. Виждате, халките са позиционирани на кросовъра на нивото на раменете ни. И изпълваме със съвсем лека флексия в лакътната става, за да може да изолираме максимално задното рамо. По този начин задното рамо се активира до пълно, колкото е възможно, и му даваме максимална мускулна контракция.
Ето тук може да видите снимката след самото изпълнение на упражнението и пъмпа. И така, приятели, днескашната силова тренировка завърши с тези упражнения. Време е за кардиото. 35 минути колело с средна скорост между 15 и 25 км постоянно. Ако видеята ви харесват и искате да подкрепите канала, може да сложите един лайк под видеото, да се абонирате за канала за още качествена и добра информация за влизане в по-добра форма. И само отново да кажа, колкото и банално да се случва, ако имате някакви въпроси, разбира се, каквито и да бъдат те, аз ще ви отговоря на лично съобщение в Instagram, социалните ми мрежи. Благодаря ви, че гледате видеята и подкрепяте канала. Също така може да очаквате видео с моменташната ситуация вече от няколко седмици в калориен дефицит и как изглежда тялото и какви промени са настъпили, какви неща са вкарани, какви неща са изкарани от моята тренировъчна програма, хранителен план и всичко останало. Ще направя подробно видео по темата. Също така в TikTok ще направя видеа с приема на определена субстанция, как се отрази на моето тяло, моята физика за 30 дни. Може също така да ме последвате и в TikTok, за да гледате клиповете.